Стори. Много пъти са ме питали как се събуди интереса ми към модата, модния дизайн, журналистиката, свързана с отразяването на събитията в този толкова красив, интригуващ и магнетичен свят. Няколко са причините. От една страна, чисто мъжка причина, това е интереса ми към жените, към умението им да се преобразяват, да бъдат съблазнителни, изкусителни, елегантни, шармантни и така нататък. Второ, за мен модата е изкуство и аз от край време имам много силен мотив, естетически, художествен, да се занимавам с изкуството и с някои негови по-актуални разновидности, каквато е модата. Всъщност най-важната страна на модата е новостта, това, че тя е нова, че тя е различна. Разбира се, не мога да не кажа, че принос за интереса ми към модата има и, Бог да го прости, професор Иван Славов, на когото бях асистент, когато подготвихме, организирахме първата изложба за кича и аз се занимавах с секцията кича без косицата в облеклото. Но като цяло, и като интелектуален, и като творчески, и като чисто човешки интерес, това, което винаги ми е било важно, е отговора на въпроса как възниква модата и защо се променя. При първите ми контакти с така наречения бекстейдж, което всъщност е зад сцената, зад кулисите, естествено, че си помислих, леле, какъв хаос, каква бъркотия, как се оправят тези хора, няма ли да закъснеят за началото на ревюто или пък въобще дали няма да се провалят. Но в крайна сметка се убедих, че зад тази привидна бъркотия, шумотевица, има един много сериозен ред, много сериозна организация, защото в крайна сметка организирането, подготовката, реализирането на модния перформанс, пък бил той ревю, инсталация или пък някаква друга форма за комуникация, всъщност е плод както на креативност, на въображение, на много така оригинално мислене, така и на твърде прецизен мениджмънт, продуцентство, работа на режисьора, работа въобще на целия екип. Така че зад кулисите, бекстейдж е интересен както с това, че човек вижда как стоят нещата в кухнята, какво точно се случва, така и повечето от добрите си интервюта съм правил тъкмо зад кулисите, преди или след ревюто, когато обстановката е работна, преди началото на шоуто, когато всички бързат, но всеки знае колко са важни медиите и отделя минутка, 2, 3 или пък повече, за да каже нещо любопитно, нещо интересно. Всяко интервю се запомня с нещо. Едни от най-силните ми впечатления са интервютата с Александър Маккуин, велик дизайнер, който твърде рано се отиде от този свят. Него съм го интервюрал 2 пъти, веднъж в Кейптаун, после в Лондон. В Лондон, когато отидах, той вече знаеше кой съм и това помогна така в този изключително напрегнат момент той да отдели време и да даде интервю за българските зрители. Пако Рабан е едно от първите ми звездни интервюта, когато той каза нещо, от което и аз онемях, а именно, че най-великият, най-интересен и най-оригинален философ, от когото той се е учил, всъщност е българина Петър Дънов. Това аз го чух за пръв път. Чрез мене вече и българската публика, читатели, зрители научиха този факт. Няколко интервюта съм правил с великия Пиер Карден. Той е много интересен, много атрактивен, много откровен. Хубавото на тези срещи е, че контакта с тези модни величия е наистина плътен. Те те предразполагат, помагат ти дори да се върши журналистическата работа и са особено чувствителни в добрия смисъл на думата, поощряват те, когато им зададеш оригинален, не задаван до този момент въпрос. С Пиер Карден си говорихме за различни неща, няма никога да забравя отговора му на моя въпрос. Аз го попитах
с какво се гордее най-много и той каза: с моето образование. Аз съм завършил счетоводство и затова никога няма да фалирам. Но това, което е особено важно, все пак е да има ясен, модерен, концептуален поглед върху стила. Аз винаги насърчавам концептуалното мислене в нашите студенти по моден дизайн. Другото, което е също така много важно, това е намирането на средства и инвестицията. Много често хората оставят на последно място темата за бюджета, темата за парите или пък темата за пиара, за връзките с обществеността, връзките с медиите, рекламата, ако искате. Това е въпрос на интегрална политика. От една страна трябва да има един много талантлив дизайнер, който е различен, който е провокативен или който е виртуоз, който е владял до съвършенство техниката на конструиране, работи с оригинални платове, с много ценни платове, но от друга страна той гради имидж, гради публичност и репутация с адекватни инструменти. Модата е мега феномен. В нея не може единствено тясно, схематично, автоматично и механично да се инфилтрират национални особености и ценности. Все пак ние трябва да оставим на Твореца той да прецени от какво да се вдъхновява, кого да имитира, от кого да се учи, кого пък да критикува и да преодолява. Ето, ако говорим, например, за приемствеността в световната мода, триадата Пиер Карден, Жан-Пол Готие, Мартин Маржиела е твърде показателна. Пиер Карден е учител, той е един от първите авангардисти в модата. Жан-Пол Готие е работил при него 2 години. Също много експериментален, много екстравагантен, много интересен. И идва ред на Мартин Маржиела, който е работил за Готие и който е един от най-интересните деконструктивисти в модата. Той е представител на така наречената антверпенска шесторка. Компетентните хора в сферата модния дизайн знаят, че той дава нов живот на старата дреха, че той в крайна сметка работи за така нареченото рециклиране на облеклото, защото според него дрехата е безсмъртна. Старото правило е, че новото в модата е добре забравеното старо. Обаче аз развих едно друго правило, че новото в модата е добре запомненото старо. Това обяснява защо вече толкова години стила винтидж, който е тъкмо такъв микс, комбинация на ретро облекла с ултрамодерни, интересни аксесуари или пък части от дрехата, прави популярен този стил. Непреходното и ултрамодерното. Така че модата винаги може да поднесе своите изненади. Тя се формира в резултат на много и на различни фактори. Тя търпи най-вече въздействието на лидерите на общественото мнение, на дизайнерите, на хората, които са влиятелни, които са публични личности, както, например, да речем, поп-звездите, спортисти, актьори, холивудски звезди, телевизионни водещи и така нататък. Модата, за да си пробие път, трябва да има от една страна водач-лидер, който да е наложи, от друга страна достатъчно добър климат на гласа, за да се възприеме новата форма, различният цвят, необикновената конструкция. В днешно време има всякаква мода. Ако вземем така наречения феномен fast fashion, бърза мода, по подобие на бързо хранене на fast foods, то ще се убедим, че там се предлагат много практични, в същото време красиви, интересни, закачливи облекла, но аз до сега не съм видял нещо екстравагантно от тези големи марки за масова употреба. В същото време от екстравагантност до екстравагантност има много голямо разстояние. То горе-долу е като експеримента в изкуството или авангардизма в изкуството. Тоест има самоцелна екстравагантност, човек иска сцената на всичко да направи впечатление. Има екстравагантност, ексцентричност, която проистича от вътрешния дух, от нагласата, от културата, от желанието на човек да бъде различен и да изрази себе си по един необикновен начин. Между впрочем, най-големите открития в модата първоначално са се схващали точно това скандално ниво. Скандал, предизвикан от тази ексцентричност.
Модният бизнес е нещо изключително сериозно. Според някои твърдения, 1/6 от населението на Земята е ангажирано в модната индустрия, в бюти индустрията. Т.е. тук става дума за изключително сериозен бизнес, мениджмънт, предприемачество, производство, пласмент, търговия и така нататък. Бизнесът никога няма да излезе от мода. В края на краищата Homo faber, човек е произвеждащо същество и такова ще остане. Но той е и Homo ludens, което означава, че той е играещо същество. И именно за това бизнеса и модата си партнират, както тези две страни в живота на човека. От една страна това е сериозното, работата, търсенето на пряк конкретен материален резултат от човешкия труд. От друга страна това е красотата, това е шоуто, това е забавлението, това е, бих казал, тази витална, жизнена, много пълнокръвна същност на модата.